лично. Здравейте, аз съм гримьора Диана Стоянова и днес ще ви демонстрирам грим за червенокоси дами. Червенокосите дами са относително рядко срещани. Това е един много интересен цветови типаж и същевременно изключително провокативен, много красив, но и доста специфичен и труден за гримиране. Червенокосите дами обикновено са в топлата хроматична гама и когато ги гримираме, ние трябва да се съобразяваме с това. Много подходящи за тях са топлите цветове – кафяво, бежово, медно, керамидено, цвят охра. Всичките тези цветове прекрасно се допълват с цвета на техните коси и им стоят много приятно. За устните бих препоръчала цветове в натуралната гама, също така цвят праскова. За по-смелите червенокоски мога да препоръчам червеното, което за един коктейл, да кажем, или парти би им стояло превъзходно. За лятото червенокосите дами биха могли да излязат извън тези норми и да експериментират с различни цветове, сенки за очи, моливи, като синьо, зелено, виолетово, които също са доста удачни за тях. Днес аз ще демонстрирам един класически грим, подходящ за червенокоси дами, като ще работя изключително в цветове в топлата гама, а именно бежово, кафяво, медно. Започваме с нанасяне за сенки на очи. Днес аз ще използвам тъмно кафява спирала, а не черна. Страним се към една много нежна, много натурална визия. Изцяло в топлите нюанси. Нанасям керамидено червен руж. Който ще отива нашия модел. Обикновено червенокосите дами са с много бяла кожа, много финна, много нежна и затова аз препоръчвам да си правят един много фин и дискретен грим, нещо, което в момента демонстрирам. Както виждате, аз използвам само много нежни, неагресивни тонове на цялото лице. Всичко трябва да изглежда много естествено. Сега нека да подберем някакъв красив цвят червило. Виждате колко много се променя лицето. Тя е изключително бяла, нежна и всеки един штрих от грима изключително много я подчертава. Този типаж дами изключително много се преобразяват в хода на гримирането. Ако искаме оптически да увеличим устните и да им придадем повече блясък, бихме могли да използваме глос в неутрален цвят. Дори прозрачен, аз ще използвам прозрачен гланец с леки брокадени частички, за да увелича оптически устните. Финален штрих, слагаме пудра. Тори очи. С това нашият модел е готов. Изключително адекватен за неговата визия грим.